Здравейте хора, исках само да кажа, защото да, знам, поне не качвам видеа, много не качвам видеа. Аз в момента се фокусирам да качвам видеа в TikTok, качвам просто футбол видеа, едитирам. Ако искате, може да ме последвате, ще ви покажа един скриншот на екрана, некъде на екрана ви. Да, и също ще се опитам да качвам повече на YouTube, просто не качвам много, защото както виждате имам 4 сабскрайбъра и тук може да видите, защото на тия трите видеа съм получил само, тук съм получил 3 изгледания, 16, 22 и почти някой от тях нямат никакви лайкове. Значи, тук нямам лайкове, тук също нямам. И съм сигурен, че тук също нямам. Да, и тук нямам. Затова просто в TikTok имам повече последователи. И да, но ще се опитам да качвам по-често. Ще качвам видеа на някакви игри, Roblox, Fortnite. Ако знаете други игри, просто знаете, че може да пишете в коментарите или така. Значи, не знам дали че може да пишете, защото нещо става и не можете да пишете в коментарите, не знам защо. Чакай само да проверим, тук да не може. Да, и тук не може, не знам защо. Ама... Да, тук на мамото ми видео къде направи. За пича къде ме е качил в YouTube. За сега дома са ме гледали. И това ми беше първото видео, къде съм го едитирал в CapCut. Даже ще ви покажа аз с какво едитирам. Това. И да, хора, мерси, че гледахте. Мерси, че гледахте това видео и надявам се да... Абонирайте се. Защото много искам да почвам да правим лайв. Че в TikTok може, но после ме баднали. Така че да, не сме тук да говорим за това. Добре хора, мерси, че гледахте това видео и да. Subscribe, лайк и чао.